Тъмната тайна на Talking Tom и как те съсипаха игрите си за винаги. Outfit 7, компанията, една от първите им най-популярни игри е самата Talking Tom. И благодарение на Talking Tom, те направиха още такива игри. Направиха и Talking Angela и Talking Ginger. Игрите им буквално бяха толкова добри, че дори правиха и фалшиви игри и ги копирваха. Но стана нещо, което ще да им се сипе кариерата. Хората започнаха да правят конспирации, че в тези игри има хакери и те гледат постоянно. Една от причините защо има предишните им игри изглеждаха доста крипи, доста страховито и родители започнаха да се притесняват. И родителите започват толкова много да се притесняват, че чак започнаха да мислят тези лъжи. Но най-странното, което беше, че всъщност това не им провели кариерата, а тъй като има са толкова много слухове, хората продължаваха да свалят тези игри и започваха и те да мислят някакви начини как да ги хакват и как да се достигат супер високи нива хора. Буквално всяко зло за добро. Компанията много ясно, тъй като не таковаха слуховете, тъй като това те получаваха пари по този начин. Даже в американските новини ги даваха хора. И обаче през 2021 се наложи да кажат, че тези слухове не са истина, че няма как да има хакери в тези игри. Това е просто невъзможно. И от тогава бройките на свалянето на игрите просто се свалиха и нямаха чак толкова много ютубери да снимат тези игри вече. Буквално повече от 5 години такова тази лъжа, че има хакери в очите само за пари и внимание. И малко след това направиха част 2 на Talking Tom. Но втората част не получи чак толкова много изтегляния, тъй като нямаше тези драми, пък и просто на няколко хора че сторито твърде детинчка. Но тук вече се започнаха проблемите. Започнаха да изтриват някакви игри, които бяха супер популярни и известни заради просто причини, които самите фенове не могат да си обяснят. Не знаем какво се случва, не знаем нищо, ама ги изтриваха просто и така. И тази година, 2025, направиха нова игра и хората са просто уникално недоволни. Качеството на играта е просто някакво ново, някакво странно. Но иначе бяха направили втора част на Talking Angel и всъщност не се получи чак толкова зле. Но иначе хора, напишете в коментарите вие играли ли сте тази игра като по-малки, сега играете ли я, какво мислите за нея и да. Не забравяйте да лайкнете това видео и ако искате се абонирайте и да, напишете в коментарите вярвате ли или не вярвате в тези хакери.